Добре сте дошли в този клип. Играме бъкшот рулетка. Случайно ако сте гледали този човек в TikTok, ще знаете за какво става въпрос. Но ако не сте, сега ще разберете. Играта е доста интересна. Играете рулетка, нещо като руска рулетка. What did he say? В 3 рунда с някакви трикове там. И аз не знам играта кой знае колко добре, но ако искате да си изтеглите, ще оставя линк долу в описанието. Ако случайно се затруднявате да си изтеглите играта, може да ми пишете на моя Instagram, той също ще е долу в описанието. Така че, приятно гледане и нека започваме. Така, озовавате се в някакъв кенеф. Трябва да натиснете вратата, естествено, за да отидете вътре. И тук сте в някаква рандом дискотека, де я знам, виждате някакъв човек, дето си пуши пурата. Не ви засяга този човек. Цъкате на вратата и ето я масата, на която ще правите рулетка. Така, тук трябва да си напишете името, естествено. Докато си пише името, вие може да ударите един палец нагоре. Е така. Никъс. Защото 6 букви, да я знам. Мога да дадете един палец нагоре, да се абонирате. Много ще съм ви благодарен. Играете срещу дилъра. Така, имате един истински куршум и два, които са фалшиви. Реално трябва със всеки куршум, нали, истински, който го оцелите него, му се намаляват животите. Ето тук са му животите. Той има 2 живота, аз имам 2 живота. Имате 3 рунда. Със всеки рунд става по-трудно и по-трудно. Така. Тук понеже са 2 фалшиви куршума и един истински, трябва много да внимавате. Може да се застреляте, в смисъл такъв, да пуснете спуска към себе си и да се окаже фалшив патрон. И така, по този начин ще можете отново да стреляте. Докато, нали, ако се оцелите с истинския патрон, ви се намалява живота. И реално има 2 фалшиви, които са... Да. Не успях да оцеля истинския патрон. И пича и той не успя. Което означава, че остава само един, който е истинския. И го застрелваме право в муцунката. И той вече е с един живот. Така. И тук са патроните наново. Този път имате 3 истински и 2 фалшиви. Така. Аз просто трябва да нацела пича с един куршум, обаче се чуда. Знаете ли какво? Ще рискувам. Не знам защо. Ще рискувам просто защото според мене тук има фалшива. Има фалшив патрон. Не знам защо. Да. Няма как да има 2 фалшиви патрона един след друг, нали така? Просто трябва да си мъртъв. Трябва да си мъртъв, естествено. Така. И вижте, този раунд вече го печелите. Така, отивате към втори рунд, където стават нещата малко по-интересни. И както виждате, тук ще имате айтеми. Всеки айтем има различно, нали, май ми спадат 2 ножа. Всеки айтем има различни, как да кажа, способности. Така, в този рунд имате, т.е. имам аз един истински куршум и един фалшив. Така, ножът по принцип ви реже пушката и случайно ако го оцелите, му намалява минус 2 живота. Между другото, ето сега виждате, че във втори рунд живота са по 4. Цигарите, които ми са паднали на него, му добавят плюс 1 живот. Пък бирата мисля, че може да стреляш на някъде, не се целите вие двамата, просто е така да видиш дали, в смисъл,
не знам как да го обясна, като изпие бирата ще разберете. Така че сега стреляме по него. И не оцелихме, защото има фалшив патрон. И другия, който е истинския, ще попадне при мен, естествено. Да, ето. Така. И сега почва да става интересно. Отново имам айтеми. Белезници. Също белезници има. И General нещо си там. Да я знам. И още една ножка. Така, белезниците между другото, като му ги сложиш, пропуска един рунд. Така, ето тук знам какво да правя. Давам му белезниците. Тук ще има според мене истински патрон, така че директно няма какво да го жаля. Дева майка му. Нищо, добре. Но пропуска рунд, което е хубаво, така че имаме втора ножка. Няма как да има два поредни, нали? Нали? Екстра, добре. Така. Намаляваме му 2 живота. И... Пича сега е свободен и може да си прави каквото иска. Той има 4 айтема. Ето сега бирата я пие. И вижда, че има фалшив патрон. Пуши цигарка. Сега ще му добави един живот. И сме 3 на 3, реално. Така. Тук би трябвало да има патрон, естествено, като... Да. Намалявам и 2 живота заради тъпата ножка. И аз съм на 1 живот буквално. Така. Нов рунд. 2 айтема. Естествено цигарки. Цигарките ми трябваха. Пиче май няма ножка. 3 на 2 ли бяха? Чакайте, че не видях. Добре, пиче няма ножка, но има 2 чифта белезници, което ме притеснява. Ето сега ще пием бира. И ще видим дали е сива или червена. Червена е, което означава, че е истински патрон и са 2 на 2. Ще рискувам. Ще рискувам. Дано не... Мамка ти, човек. Бе, имаме един живот, един патрон, 2 фалшиви. Пропускаме рунд. Пича вижда дали е истински. Не предполагам. Щом насочва към себе си. И сега към мен. Пича ме побеждава. Get up. Нощта е твоя. Окей. И предполагам, че започваме отново просто, докато ме победим. Отново влизаме тука. Този път ще се опитаме да го победа. Този път няма да му се размина на пича. Горе знаете вече за какво става въпрос. Така, welcome back. Започваме от втори минут. Много интересно, много интересно. Така, имаме цигари, имаме лупа. Окей. 4-4. Имаме един истински, един фалшив. Просто правиш е така. Виждаш, че е истински. И го насочваш към него. И е -1. Екстра. Така. Пича просто няма какво да прави, то се знае, че дори е фалшив. Така. Започваме нов рунд. Така. Какво имаме тук? Биричка и лупа. Окей. Много интересно. 2 на 2 са сега. 2 истински и 2 фалшиви. Така, много интересно. Пак съм аз. Е така ще пия биричката.
Истинския. Демек има само един истински. Ще рискувам. Ще рискувам. Според мен е... Добре. Екстра. Имаме един фалшив и един истински. Лупата ми трябва задължително. Виждам, че е истински. И го насочвам към него. Екстра. За сега сме 2 на 4. Вървиме доста добре. Обаче той има 3 чифта с белезници, което ме притесняваме налично. Така. Какво имаме? Лупа и белезници. Екстра. Сега предполагам съм аз. Така, има 3 истински и 2 фалшиви. Дам му белезниците. Фалшива е, мамка му. Добре. Що е фалшива? Това предполага, че трябва да има две истински патрончета по-наред. Нали така? И с това трябва да го победа. Предполагам, защото... Абе, няма как да е фалшива. Така. Добре, втори рунд го печелиме и отиваме към трети. Така. И отиваме към финалния рунд, който е най-тегъв. Стига ми се обяснява в любов. Така. Сега, тук ми дава между другото по 4 айтема. Екстра. Така имаме цигарки, белезници, нож и още един нож. Окей. Тук сте 6 на 6. Така да се каже. Той какво има? Бира, белезници, лупа, ножка. Така. Само че не видях патроните, мамка му. Заплеснах се отново. Добре, както и да е. Ще го караме на сляпа баба, де я знам. Още с първия път. Дали ще го нацелим, не знам. Пробваме. Мамка му. Наистина не видях патроните, колко са. Не видях колко са, мамка му. Дано този път има тук такова. Плиз! Добре, екстра. За сега една истинска, една фалшива. Сега е той наред. Пробва себе си. Демм. Те са бил един истински и 2 фалшиви. Добре. Тук ножка, цигари. Добре, има белезници. Тук са колко? 4. Окей. Найс. Давам му белезниците. Виждам, че е истинска екстра. Така, ножката. Ножката е пред мен. Между другото, че сука, много лесна игра. Предполагам. Ето. Сега между другото е с някакви... Чакайте малко, че и аз не знам точно какво се случва в момента. Пича е с 2 живота ли, да я знам. Ето пише Are you ready? За кое? Изключвам му светлинките там, да я знам. Трябва да има 2 живота ли, нещо такова. Ще рискувам себе си. Добре. Един фалшив. Бе, имаше един истински, един фалшив. Пак ще е фалшив. Да я знам, рискувам.
О, много съм добър. И тук е истинския. Не е нагласено това. Не е нагласено. Не е нагласено. Без проблем. Просто съм много добър на тази игра. Ето съм много добър. Просто върза ми специално тази рулетка. Както видяхте втори рунд, но успях да го взема от първия път. Обаче третия рунд, който трябва да е по-сложен, го взех. И тук ни предлагат кинти. Ето го пристига, той е милионера, всички му завиждат, има панамера.